Добър ли е трафикът в София с новите мерки, които предприема общината? Това ще научим сега от заместник кметът по транспорта Любомир Христов, който е моят събеседник в студиото в следващите минути. Здравейте и добре дошли. Добро утро. Говорихме си с вас малко преди ефир, че ако човек добре планира времето си, ще успява да се пребори с всички участъци с задръствания и ще стигне на време там, където е тръгнал. Това е така в известна степен. Вие показахте и информация, която на сайта на Центъра за градска мобилност колегите поддържат абсолютно актуална и която в голяма степен помага на хората или би могла да им помага в случай, че я използват, за да планират времето за пътуване в града. Връщайки се към вашия анонс, дали ще се подобри трафика, със сигурност ще се подобрят условията за движение и за придвижване в града и в момента правим немалко в тази посока. Да, нека да кажем, че за целта вие, вашите колеги, приехте една специална програма за подобрението на трафика. Това е, разбира се, една комплексна рамка, по която се работи вече в различни направления. Какви цели обаче залагате така, конкретно в най-кратки срокове за изпълнение? Действително комплекс от мерки, част от тях свързани с инвестиции в базовата инфраструктура, строителство или рехабилитация на транспортната инфраструктура, нови кръстовища на две нива, телевизионната кула, която давахте като пример. И преди началото на строителните дейности беше място, в което в пиковите часове се налагаше дълго време всички ние като водачи или като пътници в обществения транспорт да престояваме. Паралелно с това мерки, които са свързани с редуциране на движението на автомобилите, които транзитират през централната градска част. Изграждането на околовръстния път на София е една от огромните инвестиции, които се правят в тази посока. И дори преди малко, идвайки към вашето студио, минах по околовръстното. Трябва да кажем, че един наистина впечатляващ брой автомобили се движат в момента по този участък, което всъщност са автомобили изведени от центъра на града. Хората предпочитат вече да спестяват времето си за сметка на малко, може би, по-удълженото пътуване като разстояние. Но в крайна сметка ефектът е далеч по-осезаем за тези, които ползват новата инфраструктура. Като споменахте за мерките за редуциране в движението в центъра на София, голяма вълна от недоволство предизвика новата схема при паркирането, винетните такси, които бяха въведени. Бяхте ли готови за такъв сериозен отпор от страна на столичани, които живеят в центъра? Моето лично мнение е, че малко е така странно, че именно хората, които вероятно ще имат най-голямата крайна полза от тези мерки, а именно живущи в центъра, изразиха недоволство от въвеждането на такива мерки. И като говорим за размерите или на недоволството, както вие казахте, нека все пак да кажем, че около 4000 живущи в центъра почти измеримо с броя на хората, които преди години са ползвали подобен режим на паркиране, заявиха своите стикери, получиха ги използват, оценявайки очевидно ефект от тези мерки. И тук е момента да кажем наистина, че мерките свързани с намаляването на броя на паркиращите автомобили в центъра са част от общата програма, която се изпълнява за подобряване на условията за движение в града. Пускането на втората линия на метрото, изграждането на буферни паркинги, модернизацията на обществения транспорт, строителството на инфраструктура, която позволява да не се преминава през центъра, създаването на всички тези комплексни условия всъщност водят до подобряване на условията за движение в София. Не е еднократна, еднопосочна или самоцелна мярка, промяна в организацията на паркирането. Така и тук неведнъж сме говорили в нашето студио, че в всички останали европейски страни и
има специален режим за паркиране в центъра. Друг е въпрос обаче дали не може някои от проблемите, които сега съществуват, да бъдат изгладени. Като, например, някои от протестиращите казват това, че в други европейски столици има специални места, които са отделени само за паркиране на хора, които живеят в център. Всеки един град, не само в Европа, в света, който търси подобен подход на решаване на проблема с паркирането, съобразно своите особености, е приел и предложил на гражданите си, съответно въвел различни нюанси на организацията на това паркиране. Винаги търсим сравнение с други градове и тук трябва да кажем, че това, което в момента функционира като система, е в резултат от почти 2-годишни консултации и търсене на доброто, възможно най-доброто решение. Факт е, че подобен механизъм, какъвто функционира в София, организиран в градове като Виена, като Прага, т.е. съизмерими като брой население, съизмерими като тип пътна улична мрежа, и смятаме, че сме предложили възможно най-доброто като организация. Тук може би е момент все пак да кажем, че в резултат на разговорите с различни граждански сдружения, Общинския съвет и кмета на София, бяха постигнати едни корекции в наредбата, например, които вече са факт. В документите беше редуциран. Броя на документите, освен това е разширен обхвата на хората, които могат да ползват такъв тип на преференциално паркиране, именно наймателите на жилищни имоти на територията на зоната, хората, които имат лизингови автомобили, включително служебни автомобили, използващи, но живущи на територията на двете подзони, така че проблема е обаче, че те нямат гарантирано място. Никой няма гарантирано място, не само тази категория граждани. Всъщност, целта като цяло е да се намалява броя на автомобилите именно в историческия, в идеалния център на града. Вие казахте, че 2 години е продължила работата по търсене на един оптимален вариант. Знаем, че предишното решение беше отменено от съда. Има ли риск и тази мярка да бъде атакувана и съответно да бъде отменена? Не бих коментирал дали има риск и какви са потенциално възможни решения, които българският съд би взел в връзка с обжалването на част от текстовете в наредбата. Само ще си позволя да дам едно разяснение, че действително преди няколко години имаше решение на съда за отмяна на режима за паркиране на живущите, но там основанията бяха действително свързани с ограничения, които закона за движение по пътища предвиждаше, но преди година и половина имаше промяна в закона, който така позволи на стопаните на пътя, без значение дали говорим за столична община, за обществен, държавен или частен път, стопаните на пътя да въвеждат режима за почасово паркиране, краткотрайно да определя условията, реда за различните категории паркиращи. В този смисъл законовата рамка позволява това, което Общински съвет предприе сега като мерки. И смятаме, че сме спазили всички законови изисквания. Това ли ще бъде окончателния вариант? На този етап е това. Имаше промяна на наредбата преди 2 седмици, която леко разшири обхвата на ползвателите на този режим. И от тук нататък все пак трябва да си дадем време, за да видим ефекта от въвеждането на всички тези мерки. Първоначалният ефект, ако не се лъжа, беше с около 20% спад при броя на хората, които паркират в зоната. Да, в база сравнение месец август, преди няколко дни, така изтичайки 15-те дни от началото на септември, направихме сравнение с същия период, 1-15 септември на миналата година. Имаме малко над 30% намаление на броя на автомобилите, които са паркирали на територията на централната градска част, което да е така, всъщност покрива и очаквания ефект от въвеждането на тези мерки. Само за да приключим темата, още 2 въпросителни. Ако не се лъжа, около 15 000 са документите, които позволяват паркиране на хора с увреждания, а пък около 17 500 000 са всичките места в зоните. И също така друг евентуален проблем, т.е. няма ли риск да има така едно натрупване с подобни възможности за паркиране с разрешителни? Друг проблем, свързан с наемите и евентуални злоупотреби при
това? Що се отнася до хората с увреждания, първо, аз не се опасявам от така претоварване на зоната от тази категория хора, тъй като голямата си част те действително използват автомобила си и слизат в центъра тогава, когато има необходимост да се придвижат или да получат една или друга услуга. В този смисъл местата са оборотни, има възможност автомобилите да се движат в зоната. Анализа до момента не показва такава опасност. Още повече, че местата, които могат да използват автомобили с подобен пропуск за хора с увреждания, са лимитирани като краен брой. Така че е търсен този баланс. Работещ баланс. А по отношение на наемите, там вероятно с НАП ще работите. По отношение на наемите, да, изисква се договора за наем. Той съответно ще бъде предоставен в последствие на Национална агенция по приходите, за да може да бъде направена насрещна проверка по отношение на това дали наемодателите спазват своите задължения към държавния бюджет. Стана дума вече, че друга насока, в която се работи, са буферните паркинги. Имате ли данни какъв е процента на запълняемост на този паркинг, който вече работи на Цариградско шосе и кога ще бъдат готови тези на Джеймс Баучер и в района на Централна? За съжаление, на този етап не повече от 50% е запълняемостта на този паркинг, т.е. около 6-700 автомобила дневно. Поетапно смятам, че той ще се използва все повече от хората. Може би недостатъчна информираност за условията, при които може да бъде използван, една от причините, така че продължаваме с различните информационни или рекламни кампании в тази посока. Що се отнася до останалите два паркинга, този, който е на Бели Дуна в район Надежда, вече е готов. Този при Джеймс Баучер ще бъде готов до края на месец октомври. Така че ще бъдат пуснати също в експлоатация. В края на октомври ще бъдат пуснати и двата. В края на октомври и двата със сигурност ще функционират също. Така че продължаваме по отношение на програмата за изграждане на паркинги, и то паркинги, които да бъдат разположени в периферията на центъра, така че да продължаваме с мерките, свързани с редуциране на броя на автомобилите в централна градска част. Сега много важен проект, който ще реализирате до година, е ремонта на Цариградското шосе. Имате ли вече ясен категоричен план как ще се извършва той? Дали ще бъде затворено движението си известен период от време? Ще направим всичко възможно да не затваряме движението, може би с прехвърляне в едното и в другото платно, с известни ограничения, съзнавайки факта, че Цариградско шосе е може би най-основната артерия в града. В момента колегите подготвят и текат процедурите за избор на изпълнители, а по отношение на началото, паралелно с това работим и по бюджетирането, подготовка на бюджета за следващата година, за да бъдат ясни финансовите рамки, в които ще бъде осигурен ресурса. Нашите намерения са да започнем от входа на София, поетапно, заедно с ремонт на мостовите съоръжения на Цариградско, където всъщност е и най-сериозният проблем. И това ще е един цялостен ремонт. Цялостен проект, цялостен ремонт, така че да можем да имаме завършен, макар и поетапно изпълнение, с цел запазване на организацията на движение, цялостна рехабилитация на този основен булевард. Кога се очаква ремонтите при телевизионната кула да приключат и да бъде готово това кръстовище на Двени? Края на ноември е срок, който е определен по договор със строителя. На този етап се движат в абсолютен график. Надявам се, че и метеорологичните условия няма да им попречат да спазят тези срокове, тъй като този участък е повече от съществен, важен за цялостното движение в града. Автопарка също така се очаква да бъде подновен, вероятно от средата на следващата година. Работим с колегите от Министерство на околната среда и водите по отношение на възможностите да бъдат финансирани по оперативна програма Околна среда, закупуване на превозни средства. Вече са обявени поръчките за нови влакове за метрото, 20 нови трамвая, предстои обявяване на поръчките по отношение на нови автобуси.
Нископодови тролей също така, мисля, че са... Да, тролеите се финансират по друга оперативна програма, регионално развитие, като част от голям проект, който Столична община реализира, интегриран проект за развитие на градския транспорт. Там имаме няколко компонента, рехабилитация на трамвайната линия по булевард България, строителство на нова от семинарията до Дървеница, интелигентни системи за управление на трафика, които да подобрят условията за преминаване на автобуси, тролей, трамвай през ключови кръстовища в града. Мисля, че около 20 бяха заложени в първоначалния проект. 20 са кръстовищата, около 80% от целия парк на обществения транспорт е включен в този проект, с което в голяма степен ще постигнем и тази цел, която всички ние като ползватели на услугата очакваме, именно един много предвидим и много прогнозируем транспорт, така че да можем да планираме своето време за движение. Кога очаквате да се усети ефекта от всички тези мерки, защото вече стане ясно, че след пускането на втория лъч на метрото с около 40% се увеличил потока от пътници. Ами да, почти 100 хиляди за вече 20 дни, почти 100 хиляди се увеличи броя на пътуващите в двете линии на метрото, без да ги обособяваме в една или в друга, т.е. цялостното използване с около 100 хиляди човека увеличение. Останалите мерки фактически ще бъдат реализирани през следващата година, т.е. края на следващата година ще имаме едно значително подобрение на условията в обществения транспорт, а и значително подобрение по отношение на възможностите за